Здравейте, приятели! Его на втория кладенец в село Дянково излезе вода. Ето водата вече се избистри. Има много вода. Човека вчера беше точил, каза 900 и колко каза? 960 и 70 литра му е резервуара. А на час дава някъде около 700. Ето помпата е монтирана. Вода много. Ето как е направено. Здравей! Здрасти! Благодарим ви много. И аз благодаря. Със здраве да си го ползвате. И гледай. Всичко налягане прави помпата. Това е, приятели, благодаря. Ако има някакви въпроси, питайте.